Здравейте и добре дошли в още един ден от Vlogmas, в който най-накрая ще разчистваме грим колекцията ми. Да, много е зле положението. Повярвайте ми, много е зле положението. Тази година... Чакайте сега да вмъкна набързо в това, надявам се, кратко интро. Тази година ще има отделно видео за бяла козметика, тъй като имам и много бяла козметика. Имам да говоря за много продукти и искам да споделя доста неща с вас. Така че ще има още едно такова видео за разчистване на бялата козметика. Надявам се да нямате нищо против и да ви е интересно. Днес ще разчистваме грим колекцията ми, която се намира ето тук до мен в ето този шкаф, която ще се опитам да намаля с един цял шкаф, тъй като ще правя разместване, което вие ще гледате може би в някой делничен влог, евентуално ако го заснема, ако ли не знам, може и да не го гледате, ще видиме, не знам, още не съм преценила, но в момента най-важното нещо е да разчистя грим колекцията си, като със сигурност има доста стари неща, които ще изхвърля и другото нещо, има страшно много нови неща, които така и не съм пробвала, така и не съм случвала. Те всичките ще отидат за вас в giveaway този месец. Както и днес, в това видео ще има giveaway. Правилата ще са долу в описанието. Може да ги прочетете преди да участвате. И мисля да започваме, за да не става това интро твърде дълго, тъй като видеото ще е дълго. За тези от вас, които не обичат такива видеа, съжалявам, но за тези от вас, които обичат, приятно гледане. Светлината определено не ни е перфектна, но ще се опитам максимално да виждате нещо. Може би ето така. Съжалявам за светлината, ама е след обяда. Така че да, снимам някакви видеа нон-стоп. Така, първо започвам с някакви рандъм неща. Така, това са картички коледни. Тук имам две хавли, с които си мия четките, така че ще си оставят. Се разделя с комплекта за ламиниране на мигли, тъй като не мисля, че си заслужава. Това е от нещата, които ще изхвърлям, тъй като няма как да ги подаря на някой. Като единствено ще си запазя ето тези пръчици и това ще е, всичко друго е комфорт, така да го кажа. Също така тук отзад имам някакви бюти блендърчета и такива неща, които ще си остават. Също ще си остава и ето тези пуфчета на Brush Works, които ще извада ето така да си седат. И също така ще се разделя с ето това, което почиства четките, тъй като не го ползвам, няма смисъл да седи. Нещата, които ще изхвърлям, ще слагам натам, а тези, които ще подарявам в giveaway на семейство и приятели, ще са в ето този органайзър, който вие почти не виждате. Но ще си остава комплекта за ламиниране на вежди. Харесвам го и го ползвах вече втори път и честно да ви кажа, си ми харесва. Както и имам един бюти блендър тук, който също ще остава за себе си. Ще оставя и тази спирала на MAC. Искам да я пробваме. Тя ще седи тук отзад, но сега започваме тежката артилерия. Спиралите, които са тук, това. Да, така ще стане положението, но първо, това е много старо, като база за спирала, изхвърлям го, да видим това, това е окей. Тази спирала ще отиде за сестра ми, тъй като тя много я харесва, тъй че ще я дам. Ще си остава единствената кафява спирала на Maybelline, която имам. Имам две на телескопик, която едната е изсъхнала, така че тя ще си отиде. Тази, която си ползвам много скъп, ще остане. Тази на Essence и тя е изсъхнала. В кофата тази телескопик лифт на L'Oreal. Ох, и тя е изсъхнала и тя отива в кофата. Имам още една тук на Essence и тя е изсъхнала и тя отива в кофата. Виждате ли за какво става на въпрос? Аз ви казвам. Тази False Super Real или нещо такова има живот в нея, ще си я запазя. Тук имам няколко чисто нови спирали, които със сигурност ще отидат за вас. Ето това са те. Тази спирала на Weibo също е много стара и изсъхнала, така че и с нея ще се разделя, а тази на Physician Formula ще си остава, тъй като е буквално нова, не съм я ползвала, така че това са спиралите, които си оставам. 5 спирали, виждате ли колко скромно. Тук чакайте да почнем от моливите и очните линии.
Така, останахме с много очни линии, но тук има още NL Beauty ще си оставя, Revolution в колаборация с Game of Thrones ще оставя. Тази е чисто нова, така че ще дойде за вас. Серум за мигли имаме тук, който ще си оставя да ползвам. Не знам защо е тук, ама сега ще си го оставя и ще отворя ето тази спирала, за да я махна опаковката, тъй като само събира място. Но да, така, тук сега това е старо, отива си в кофата. Това е старо, отива си в кофата. Това, какво? Това мале, кофа. Това е старо, това е старо, това е чисто ново. Това е старо, това го ползвам, това е за кофата, това е ново, това е ново. Това е ново. Всичките тези отиват при вас. И тук имаме отново... това е печата, който ще остане. И да, ето тези си оставам за мен. 5 продукта, а другите отидоха за вас. Не знам дали може да видите колко е пълно това в шкафче, но се надявам да можете, но разбира се, ще започнем от палитрите и ще ви приближа ето така малко, за да виждате. Първо, ето тази Pumpkin Spice слочване, но ще отиде за един от вас, тъй като е красива и наистина е хубава. Чакайте да ви приближа още малко. Така, виждаме ли се? Тази палитра ще отиде за един от вас. Много красива, слочвана, така че се разделям с нея. Тази палитра от Revolution, която беше от една кутия мистериозна. Много е красива, не е отварена, отива за един от вас. Палитрата на Roxy със сигурност остава при мен. Много я харесвам, така че ето ще си ги слагам отгоре. Charlotte Tilbury остава за мен. Тази от Lidl не мисля да я подарявам на никой. Нито е хубава, нито нищо, така че ще отида в кофата. Тази от Revolution Neon Light остава за мен. Страхотна е, много я харесвам, колкото и да е стара. Тази е ползвана един път във видео, така че ще дойде за някой от вас. Тази от NYX е стара колкото канала ми, буквално е на 4 години, така че ще се разделя с нея, пък и опаковките са им вече нови. Просто е много стара, така че ще се разделя наистина с нея. Тук имаме 3 малки палитри, които и трите остават за мен. Имаме първо тази на Fusion Cosmetics или нещо такова. Много хубава палитра, страхотна пигментация. Както и тази от I Love Revolution, малкия шоколад. Страхотна е просто. И също 5 in a Box на Catrice. Много ви харесвам. Също така ще подаря палитрата от Physician Formula. Използвана е само един път във видео, така че отива за един от вас. Тази палитра на Ciate или нещо такова, I Am Woman, мисля да се оставя, тъй като, честно да ви кажа, много ми хареса. Мога да я пробвам в някое видео, така че ще си оставя нея и ще премахна това. Палитрата Iconic London от Look Fantastic отива със сигурност за вас, тъй като няма смисъл да пазя 50 чисто нови палитри, така че със сигурност са за вас. BH Cosmetics Puerto Rico остава за мен, тъй като искам да я пробвам, чисто нова е, искам да направя някакъв летен грим с нея. Лятото отмина и замина, аз още не съм я пробвала, така че ще я оставя за проба. Също така, ето тази палитра на Makeup Obsession е чисто нова, така че ще дойде за някой от вас. Палитрата втората на Charlotte Tilbury ще си остава със сигурност. Трябват ми за видео, няма повече да издавам, но за видео ми трябват. Тази на Face Zero е ползвана един път, така че ще я подаря на някой от вас. Тази също палитра Lottie London малката е с фолиото и е чисто нова, ще отиде за някой от вас. Тази палитра на NYX ще се разделя с нея, тъй като и тя е стара колкото каналът ми. Палитрата Soft Focus на Revolution е страхотна, пък и няма много такива цветове, ще си оставя. Тази палитра Bronze Light ще отиде със сигурност за вас, тъй като е чисто нова. Буквално е чисто нова и недокосвана. Тази палитра отново е чисто нова на Revolution Pro, така че
също отива за вас. Че е страхотна палитра, второ е лимитирана и няма откъде да я закупа. Палитрата на MUA много ми хареса, страхотни цветове, много мазнички, много хубави, така че ще си я оставя. Тази палитра на Revolution е толкова стара, че си нямате на представа, почти колкото канала ми, така че и с нея ще се разделя. Палитрата Toasted Marshmallow от Revolution мисля да подаря на един от вас, тъй като така и не я ползвах. Както и тази палитра Romance палет се казва. Слушнате само ето този цвят, така че сигурно ще дойде при един от вас. Това са всички неща, които ще изхвърлят, тъй като са доста стари, а ето тези идват за един от вас, тъй като са чисто нови. Rare Beauty остава, изхвърлям опаковката, Morphe остава, MAC също остава и изхвърлям опаковката, следващия MAC остава и изхвърлям опаковката. Това е доста старо, но ще го оставя докато си взема ново. Това е страхотен фиксиращ спрей, ще го оставя. Този на MUA е ползван един път, така че ще отиде за вас. Както и този на Physician Formula също ще отиде за вас. Също така този на NYX ми е втората опаковка, така че ще се разделя с него и ще го дам на вас, тъй като е чисто нов. Този остава за мен, както и този на Wet n Wild. Това е един от малкото продукти, които харесвам на Wet n Wild. Това въобще не трябва да е в този шкаф, така че ще го извада. Също с този ще се разделя на Beauty Crop, тъй като е стар. Този на Revolution Glow Fix ми е един от любимите. Ще си го оставя да си го изпръскам. Този на Rare Beauty тук е празен и отива в кофата и това отива в кофата. Както виждате, доста неща отиват в кофата. Тук не знам какво пазя. Едното е полупразно, другото има две капки. Какво пазя? Отиват си, отиват. Тези двата на Studio London, който е марката на Superdrug, много ми харесват. Обаче този, който е матиращия, за съжаление, му се е прецакал това, което пръска, така че първо ще изхъба този и ще преместя това тук, за да мога да го ползвам. Тук имаме един фиксиращ спрей, който е празен. Този е много стар, както виждате, от Rimmel, със сигурност си отива. Както и тези двата от Formula. Едно време много ги харесвах за суха кожа, обаче сега вече с всичките тези серуми на пазара не мисля, че са толкова добри, а и са стари. Също така този от Weibo много харесвам, обаче много бързо му се прецаква капачката, така че чао, чао! Този от Maybelline Fit Me е чисто нов, така че ще отиде за някой от вас, ако мога да затворя капачката. Чисто новите ще ви ги дам, какво да ви правя. Този на MUA е много светъл за мен, ползване един път, ще отиде за семейство и приятели. Този също е чисто нов на NYX, така че също ще отида за един от вас. Тези двата на Essence също ще отидат за един от вас, тъй като са ползвани по един път, така че много е хубав фондютен, просто аз нямам нужда от 50 фондютена. Този от Wet n Wild не го харесвам, тъй че ще го изхвърля. Този серум е празен, светлия остава, тъй като ще си взема един тъмен и ще си го мешам. NYX остава, тъй като доста го харесвам, както и тези двата серума на L'Oreal. Също са страхотно ги харесвам. Елф остава, Hello Glow, знаете, че ги харесвам. Charlotte Tilbury със сигурност остава. Моля ви се, как без Charlotte Tilbury. Тук не знам какво пазя, някаква букучарска работа. Виждате ли? Виждате ли това? Не знам дали го виждате. Отиват в кофата, както и този на True Skin. Много го харесвам, но просто вече Maybelline бие всичко. Разбирате ли? Така че True Skin си отива. И това е всичко, което ще си оставя като фондютени. Както виждате, не са много, но не са малко. И ще си оставя BB кремовете на Миша. И тук имаме една празна опаковка от Charlotte Tilbury фиксиращия спрей, тъй че и тя изчезва. Изглежда, както виждате, има доста голяма разлика първо в фондютените. Да, знам, че има много фиксиращи спрейове, но аз обичам фиксиращи спрейове, така че те си остават.
Палитрите са ми малко много, ама нищо. И тук имаме единични сенки и бази за грим. Мисля, че стана много добре. А тук отгоре извадих XVX боята, която ще бъде преместена в друго шкафче. Кога? Не знам. И това е за бялата козметика тук. Така че продължаваме с това шкафче, което е тежко положението. Не знам дали се виждаме, но така ще бъде положението и ще виждате и мен малко, ама това е положението. Първо мисля да започна с базите, които вие почти не виждате. Ето тук са, ама ще се опитвам да ги приближа. Тази е чисто нова на Weibo, така че ще отиде за вас. Тази е ползвана един път във видео, ще отиде за вас. Както някоя друга имаме ли? Май нямаме друга. Да, ето тази на Lovely също ще отида за вас, тъй като не е ползвана никога. Тази ще отиде в кофата, тъй като е доста стара от Weibo. Не знам защо камерата не ми фокусира. Тази от The Balm е много хубава, просто ми свържи, така че отива в кофата. Тези двете на Elf остават страхотни са. Чакайте да ви приближа малко. Виждаме ли се? Виждаме се. Тези двете от Elf остават много са хубави, много ги харесвам, както и това гелче на Nature of Agiva, което също много харесвам. Този серум база на XX Revolution определено остава, както и NYX Honeydew Me-up, който е страхотен, също остава. Чакайте, така ще ги слагам. Ето тези двете много ми харесват на Revolve by Revolution. Честно казано са доста хубави праймери, тъй като са доста бюджетни, така че и двата остават. На NYX Marshmallow остава, както и този на Essence и Embryolix. Това са бази, които няма шанс да се разделя с тях. Ето с тези двете се разделям, тъй като са доста стари. Оставям си слънцезащитата на Supergoop, която е 30 Factory, е самазна кожа. Тя е като база, така че си я ползвам за база, както и това кремче на Symbiosis. Много си го харесвам, така че то също остава. Това е много старо, така че с него ще се разделя, иначе е страхотна база, а това, честно казано, въобще не ми хареса, така че чао, чао. Тук имаме палитри, като ето тези ще дойдат за вас. Тази е първото на Revolution и тази е на Revolve by Revolution. Всичките палитри остават, тъй като не съм ги пробвала тези 4-те във видео, така че искам да ги пробвам. И тази на Soft, знаете, че ми е една от любимата. Както и тук имам хайлайтери на Soft, те също остават. Имам една на Kiko Milano от серията Joyful Holiday от миналата година, която е страхотна. Тя си остава. Charlotte Tilbury определено остават, само че давах много пари за нея, но е страхотна палитра. Както и тази от Pixi, много ми харесва. Така че това са палитри, които определено остават. Не знам дали се виждаме, ама ще успяваме. Тези двата ружа на NYX са чисто нови. Ще запазя само единия, другия ще отиде за вас. Както и това на Beautiful ще го запазя. Много е хубаво. Rare Beauty определено остават. Разделям се за ето този на Makeup Obsession, тъй като нещо не е моето. Както и малкия руж на Essence. Baby God Blush, просто според мен не е моят цвят. Иначе много ми харесва идеята. Ружовете на Made by Michelle определено остават. Те са ми като Rare Beauty, така че не мърдят никъде. Както и Kiko Milano, просто няма шанс да се разделя с него. Shiglam е страхотен руж, така че ще остане. Glossier и P. са двата ружа, които доста съм използвала и са доста стари, така че ще се разделя с тях. Отиват в кофата. P. остава. Този на Revolution ще отиде за вас, тъй като е чисто нов. Този на NYX ще остане и този на Huda Beauty не го ползвам, така че ще отиде сигурно за Мила. Чакайте, забравихме ружовете на Mona Rave, които ми изпратиха всичките им цветове. Така, 04, чисто нов отива за вас, 01, чисто нов отива за вас, 03 го харесвам, ще остане, и 05 много го харесвам, ще остане, 06 чисто нов отива за вас, 02 също е чисто нов, отива за вас.
Както виждате, имам доста чисто нови неща, така че сигурно ще отидат за вас. Продължаваме с ружове. Не знам дали се виждаме, честно казано, ама това е положението на снимането. Гръцкия руж от гръцката марка остава. Wet n Wild, прекалено стар, да го държа. Lums е чисто нов, само случван, отива за вас. MUA ще си го остава. Revolution ще го дам на един от вас, тъй като е хубав руж, така че само ползван един път. Cookie остава. Moira ще го дам на един от вас или пък да си го остава. Ще си го остава, тъй като ми харесва. Charlotte Tilbury определено остава този руж, каквото ще е да става. Този на Revolution, който е Dragon Heart, също отива за вас. Catrice, страхотен руж, остава. Essence, какво да го правя? Ту искам да го запазя, ту нямам нужда. Абе ще ви го дам. Physician Formula е ползван само във видеото, така че ще отиде за един от вас. Този на Aura е доста стар, така че отива в кофата. Този на Aura, другия е чисто нов, така че отива за вас. NARS ще си го оставя, тъй като много искам да го ползвам. Само ще го извадя от опаковката, ако успея. Да, успях. Ще си го оставя, както и този на The Balm, много хубав руж. Диора е ясен, че ще остане. Този на Benefit е чисто нов, но честно казано ще го подаря на един от вас, но някой да му се зарадва. Знаете ли, че пропуснахме кремообразните бронзанти. Тук ще е много бърз положението. Не знам дали виждате. Кико остава, Милк остава, или маска остава, втория на Кико остава. Тези капките Войла или нещо такова и те ще си ги остава. Този на NYX е толкова изстрадал, не знам дали виждате, така че ще му кажа чао-чао в кофата. Елф остава, MUA остава и Коник Лондон ще се разделя с него. Тези двата остават, така че да. Бронзантите ще сме много бързи. Първо Кикото си остава, Наблата остава, страхотна е, както и този на Revolution. Ето тези трите са много стари, така че директно ще ги изхвърля. MUA ще си остава, Physician Formula естествено, че остава и този е чисто нов, ще отиде за вас. Пудри, ето ги тук. Тази е чисто нова, ще дойде за вас. Както и тази на Lovely, единствено съм махнала лепенчицата отвътре, тъй че и тя ще дойде за вас. Офра, доста стара, отива в кофта. MUA ще си остава, тази ще си оставя, другата на MUA ще си оставя, Fit Me ми е ежедневната, тази на NYX е стара, отива в кофта. Тази на Terry by Terry ще си остава. Тази на Sien е ползвана един път и е хубава, така че ще я дам на някой от вас. Bella Pierre ще си остава, тъй като няколко от вас ми писаха за втора част на грим само с Bella Box, така че ще остава и тази със сигурност отива в кофата. Хайлайтери! Тук ще е много лесно положението, тъй като ето тези двата са чисто нови. Кико Милано и Уибо. Уибо е само слочван, както и Кикото, така че отиват при вас. Този на Уибо течния също е чисто нов, отива при вас. Както и тук имам един на Essence и той ще отиде при вас чисто нов. Буквално е така. И тук положението е малко 50-50. Тъй като всичките ще си остава без ето този. Този на Lums просто е стар, така че ще се разделя с него. Всички други остават. И това е шкафчето. Отново имаме много продукти, ама сега не ме съдете. Първо, това са ни единствените бази. Имаме палитри за лице, които са доста. Просто има някои, които са ми за видео и випаза. Отново имаме ружовете са ни доста, ама разделих се само с 4. Другите си ги ползвам редовно. И да, другите пудрите намаляха малко. Ружовете определено намаляха. С ружовете бях прекалила. Имаме само 5 бронзанта. Трябва да се гордеете с мене. И ето тук имаме хайлайтери. Но мисля, че доста добре се представих с това шкафче. Следващото шкафче ми е лошо, защото са продукти за устни. Никой няма нужда от цял шкаф с продукти за устни. Тук може би
Не знам, надявам се да не говоря половин час тук, но да. Мисля да ги изкарам някъде и да е тук отгоре на бюрото, тъй като въобще тук нищо не се виждаме. Гледно така ще ми е по-лесно с продуктите за устни, така че тук ще съм доста бърза. Имам много продукти имам много моливи за устни, така че със сигурност половината ще се разделя с половината не. Bell Cosmetics, нов Revolution, нов Сияте или Сиятре, нов отива за вас. Това вече много го щупих, така че отива за кофата. NL Beauty определено остават, така че имам 3 и 3 си остават, както и тези от Amazon. Много ги харесвам. Dolls също остава, Revolution Soft остава, ето този е чисто нов, така че отива за вас. Formers, доста стари, отиват в кофата. Този на Revolution и Marilyn Monroe си остава. Този френския отива за вас. NYX остава за мен, много го харесвам. Тези на Essence, червения ще си остава. Faria Beauty много ме разочарова. Знам, че е гримьорка и са нейни моливите, но не са толкова водоустойчиви, колкото казват. Опа! Все пак ще си ги остава. Този е чисто нов, ще дойде при вас. Този скраб за устни мисля, че ще дойде при вас, чисто нов е. Този на Kiflap, аз имах няколко, да, чисто нов и ще дойде при вас. Опа, остава при мен Revolution, идва при вас, чисто нов е. Този остава, много го харесвам, това ми е подарък от Мила. Този и на Микса със сигурност идва при вас, тъй като са чисто нови. Този скраб на Оверде също ще отиде при вас, тъй като е чисто нов. Този на The Body Shop с авокадо не ми хареса, така че ще си го изхвърля. Този на Sephora също е чисто нов, така че ще го подаря на вас, аз ще си купа друг. Така, първо това от AliExpress, чантата, която е, със сигурност остава. Червилото на Revolution и Marilyn Monroe остава, много го харесвам. Тези на Sien, които са от Lidl, ще ви оставя за семейство и приятели, тъй като са ползвани по един път. Може би Мила може да си ги хареса. Тези от Revolution са чисто нови, буквално. Така че мисля всичките да ви ги подаря и за мен да си остава един цвят. Ето тези всичките са чисто нови. Всички други отиват за вас. Както и този балсам на Catrice чисто нов и той ще отида за вас. Sien, ето тези глосове не са нещо, кой знае какво, така че ще ги изхвърля. Тези на Revolution и Soft остават, NYX остава, този тинт е чисто нов, така че ще ви го подаря на вас. Е много тежко положението. Dior и корейския Dior остават, както и на Catrice глоса, страхотен е. Това е чисто ново, ще отида за вас. Имам два такива, ще дойдат за вас чисто нови, както и този. Ето тези са чисто нови, така че ще дойдат за вас. Тук имам един чисто нов Fatel, така че ще дойде за вас. Имаме спрейче за възглавница тук. Уебъл вече е много стар, просто ще го изхвърля. Ето тези двата също са чисто нови, така че ще отидат за вас. Този е ползван един път, така че ще го подаря на Мила, ако го желая. Този е чисто нов, така че ще дойда за вас. И тези глосове остават за мен, защото много ги харесвам, но просто приемете го и това ще изхвърля, тъй като е много старо. Продължаваме. Или маска остава, много ги харесвам, имам две. Това на NL Beauty е чисто ново, ще отиде за вас. Това на Revolution е счупено, така че ако Мила си го хареса като цвят, ще го дам на нея. Емия остава, страхотно е. Нот остава, Боби Браун остава. Бела Пиер не е моят цвят, ще го подаря на някой близък приятел. Revolution Gloss ще го подаря на един от вас, чисто нов. Formar. Ох, много са стари, ама много ги харесвам, така че ще си ги оставя.
Нам отива за вас, както и едно на трендата отива за вас. И ето това червило на Essence чисто ново, така че и то отива за вас. Това червило на NYX също е чисто ново, отива за вас. Това червило на Essence също е чисто ново, малко е отцапано отвън, ама ще го оправиме и отива за вас. Това червило е доста старо, така че ще отиде в кофата. Тук всичко е наред. Както и тук. Тук сме готови. Знам, че пак има червила, ама това е положението. Продължаваме насам. Първо, това е чисто ново, отива за вас, както и това е чисто ново, отива за вас, както и това е чисто ново, отива за вас. Имам два еднакви глоса, чисто нови, така че ще отидат за вас. Глоса на Physician Formula ми харесва, MUA остава, NYX остава. Този балсам за устни на Essence ми харесва, Huda Beauty остава, Smooth Whip на NYX остава, Maybelline остава, другия на Maybelline остава. На Former Kiss Me с тези ще се разделят, те са доста стари, това е по-ново, така че ще си го остава това. Другите отиват в кофата. Имам две на Kiko Milano, те си остават, харесвам си ги. Revolution и Soft определено остават. Ето тези са много стари на Former, така че с тях се разделям. Rare Beauty остава, MAC остава, Kiko остава, NYX. Това е единствения ми черен цвят. Така че определено остават. Много го харесвам. И двете са страхотни. И с ето тези двете на Former също ще се разделя. Мисля, че добре се представих с продуктите за устни. Да, не е перфектно. Все още имам. Но мисля, че е окей. Със сигурност ще трябва още да се разделя, но това сега ще направя. Тук имаме бяла козметика, само да ви кажа. И имаме едно червило, което си е замила, така че ще го остава тук. Но това е, вижте, положението е малко по-добре с шкафовете. Този шкаф изпразнихме много съм доволна. Както и ето този. Доста го поизпразнихме. Абе, доволна съм от себе си. Искате ли да ви покажа с колко неща се разделихме, да видите за какво става на въпрос. Първо, искам да видите колко неща са за бокулка. Да, това са всички неща, които са доста стари, на по 2-3 години, има и някакви празни опаковки. Не си мислете, че са само гримове, но са най-старите ми гримове, затова са и тук. Те са за кофата, буквално един плик. И ето това са всички продукти, които ще подаря в giveaway. 90% са чисто нови, а всички други са случвани и леко използвани, които ще отидат за семейство и приятели, но виждате ли, само декоративна козметика е тук. Тук няма бяла козметика. Миналата година имахме един такъв органайзер с бяла козметика и гаримове. Сега имаме само гаримове, хора. Само гаримове. Докъде стигнахме? Един за изхвърляне и един за подаряване. Да, много се радвам. Много съм доволна, че разчистих на грим колекцията ми, тъй като с някои неща ми беше доста трудно да се разделя. Тъй като сега си казвам, да, ще го ползвам, ще таковам, ще унаковам, няма за къде. Всичко ще подаря на вас в влогна, така че се надявам да ви харесва. Така, надявам се да ви е било интересно с този целият органайзер, който тежи супер много. Надявам се наистина да ви е било интересно и да сте се забавлявали. И да, определено имам проблем с пазаруването на козметика, но вие знаете, отваряме супер много кутии, отваряме коледни календари, отваряме коледни кутии, отваряме мистериозни кутии всеки месец. Няма как без козметика. Нещо, което не сме гледали като декоративна козметика е нещата от всички календари и всички кутии са ето тук долу, така че както виждате и тук ще имам доста за разчистване при бялата козметика. Същото нещо забравих да ви кажа, че и ето тук имам няколко чисто нови продукта от коледния календар на NYX, така че те
също ще отида. Не забравяйте, че има giveaway в това видео, така че правилата ще са долу в описанието и там ще пише кога ще изтегля победител и къде ще го обявя. Надявам се видеото да ви е било интересно и дори малко полезно. Ще се радвам да се абонирате за канала ми и да ме последвате в Instagram, който е долу в описанието. Много ви благодаря, че гледахте. Чао и до утре!